Съм ботах при тия мачки и аз. Първо място е Иван Димов. Браво, Ванка! Второ място Станимир Танчев. 11.03.57. Айде! Пежо! Дигай купата. Чакай, това как се прави? Не. Как не де, бе? Ма чакайте третия, бе. Трето място Георги Йовчев. Да се яви пак маня да получи купата. Друсай! Георги Йовчев. Манян да се яви да получи Мариан! е авторизиран да получи награда. Къде е Жорката, как да я да го помея? Георги Йовчев. Айде, искам да видим как пръскат. Бягай!